отнеха сега топката. Гущеров ще прокара ли топката към Шопов? Александров удари, това е 1 на 0 за ЦСКА 1948. Искат засада футболистите на Зенит, но такава нямаше. Ето че в 35-та минута Денислав Александров открива резултата. Андон Гущеров открадна топката на 10 метра пред наказателното поле на дубъла на Зенит.